Молим Те, Ти да ни помогнеш да ни настроиш в дух на покаяние, в дух на откровение, в дух на истина, в смирение, в любов към Тебе и към братите и сестрите и към другите хора, защото на това си научил. Ние теоретично го научихме, проблема е в практиката, проблема е в живота. С това те молим, Господи, да ни дадеш сила, да укрепиш вярата ни, да не пропускаме нищо важно. Всичко знаем, че всичко е важно, което се случва около нас, но да можем да различаваме доброто от злото, да можем да различаваме важното от маловажното, най-древното, да ни даваш мъдрост и да отличаваме и това, което сме в състояние да го повлияем и да го, или да го извършим, и другото, което не сме в състояние, да ни даваш мъдрост да различаваме и това, което си е изцяло твое дело, и другото, което е със сигурност наше общо дело, ние колкото сили имаме и така и воля, а и Ти всичко останало, защото знаем, че ни призоваваш да бъдем Твои съработници, амин, да бъдем заедно с Тебе във всяко дело, да, и да провеждаме Твоята свята воля в живота си. И доколко имаме сили в живота на нашите близки, на децата си, на всички, които са около нас, включително на съседи, познати, служебно колеги и други, с които общуваме непрекъснато. Да, Господи. Молим Те да ни отвориш и телесните, и духовните уста, с които да прославяме Твоето свято име, сега и завинаги във вечни векове. Амин. Дай ни, Господи, като слушаме Твоето Слово, да бъдем внимателни от Него, да се научаваме с Него, да изпълняваме Твоите свети заповеди и, разбира се, да вършим Твоята свята воля с желание и с радост и така с готовност и още всичко, което ни разкриваш. Отваряй ни очите, Господи, да бъдем зрящи за Твоята светлина. Амин. Не за тъмнина, не за измамна светлина, а за Твоята истинска светлина, Боже. Амин. Милост роба видов сине, вика слепи и Бартимей. Милост роба видов сине, вика слепи Бартимей, ти помилвал си мнозина, Господи, помилвай ме. Запрещава каму строго,
To je 14 sedaš. Da. Čestitog den. Čestitog den. Vesel den, vesel den,
имам чудна радост всеки ден. До Господно имам своя спас, откак съм бил спасен. Да върша волята му искам аз, откак съм бил спасен. Имам радост всеки ден, откак съм бил спасен. Имам чудна радост всеки ден. Свидетелство в сърце си имам аз, откак съм бил спасен. То радва ми душата все. Имам радост всеки ден, откак съм бил спасен. Имам чудна радост всеки ден. Тази чудна радост имам всеки час, откак съм бил спасен. Добил съм свят мой, имам радост всеки ден, откак съм бил спасен. Имам чудна радост всеки ден. За мен приготвен е дом в небеса, откак съм бил спасен. Там ще живея вечно с имам радост всеки ден, откак съм бил спасен. Имам чудна радост всеки ден. Продължава явно второто пришествие на много хора, господи. Говорили вече, миналата нощ, сънувах сън, пришествието също, и знак, знаете, същото беше сънуване. Може сънуване за токът и токът с такава музика. Казва пришествието. Обърнем внимание това, че наближава пришествието. И аз чувам тая дума и казвам малко на ми за Твоите Господ Исус Христос на земята. Това са последните дни. И той казва, а в последните дни всеки, който призове името Господне, ще спаси. И сега това е времето. И викам на хората в улице, призовавайте Господното име. Сега е времето, когато може да спасите. Призовавайте името Господне. И се намирам на някакъв площад. Там има евангелизация, един пастир проповядва с някакви лъскави дрехи такива и за човека сиви, но лъщат. Изведнъж, както проповядваше, настана тъмнина. Пален мрак. И хората почнаха да пристъпят. И аз почнах да викам от човек на човек, да ходи и казва, призови името Господне, призовавайте името Господне. Който призове, че името Господне, изведнъж около него идваше светлина. И казвах на хората,
Повтаряйте, Господи Исусе Христе, Сине Божий, помилуй мене грешника. Това означава последно време. Що е последно време, всеки, който призове името Господне, ще спаси. Призовавайте Господне име, ще бъдете спасени. Обаче се оказва, че никои хора не могат. Те искат, нали, да призоват името Господне, но викат, и не могат. Признахме в някаква зала, някаква такава, тъмна, мрачна, но има така лекичко светлинка и вика. Призовавайте името Господне, последно време. И там един мъж и една жена също извикаха, Господи Исусе Христе, Сине Божи, помилуй ми, веднага бяха осветени двамата в светлина. Като излезнах от залата, намерих се при някакъв така хълм. И на хълма имаше мъж и жена. Не ги чух дали призваха името Господне. Но в тъмината изведнъж около тях станаха светли и ясни за радостника. И те призваха името Господне. Амин. И оттам отидах при пастира и му казвам, призови името Господне. Обаче той мълчи. Призови името Господне. Той мълчи. Може и дали може. И така. И сега, брат Даян ще ви каже, и той е имал, пък Бог започва да дава откровение на много хора, защото последно е време. Хората така, както си ходиме, ще си дойде Господ, хората няма да могат, но аз малко ще ви казвам това Господно, призоваването на Господното име. От Монтана дойде едно семейство, баща с двама синове и тримата са болни. На времето ние си забирахме у нас в понеделник и казаха, че са болни. Не беше на времето, а беше вече дошла демокрацията. И молим ли се за тях, няма резултат. Не знам кой беше някакво откровение да ги попитам. И аз ги попитах, вие тримате за кого гласувахте? Те казали, как за кого? За БСП? Ами вика, вие християни сте. Да, християни сте. Вие знаете ли, че БСП ви избила маса свещеници, пастири, тайно, явно са били избити. Вие ставате си участник. И християни? Е, да. Каза бащата обаче, партията ми издала апартамент, дала ми кола и аз ми баш ще гласувам, цял живот ще гласувам за нея. Викам, добре, гласувай си, това е твой проблем, Бог няма да ти се разсърди, че гласувам за теб. А къде работиш? Работа, вика Лаян в Кривиковци. И какво става сега с тебе, защо си болен? Ами отровен съм от тежки метали. Олово, мед, манган. Ами викам, знаеш какво става тата в Лаяна? Тия метали се изпаряват и ти ги дишаш. И знаеш ли кой е станал? Продал си си здравето, за да имаш апартамент и да имаш леки кола. Но аз съм вярваш, аз вярвам в Бог. Тогава викам, добре, що вярваш в Бог? Господ ще ти изцели, ако наистина вярваш. Повтори след мен това изречение. Кръвта на Господ Исус Христос му очиства от всеки грех и в неговите рани аз съм изцелен. И той почна. Кръвта на Исус ме изцелява и се обърка. Какво става с мене? Камайде да го разделиме на две. Кръвта на Господ Исус Христос му очиства от всеки грех. Кръвта на Исус и до там. Ами аз не ги разбирам тия цитати, аз съм православен християн. Така ли? Ти си православен? Много добре ви. Щом си православен християн, стани сега и повтори се с мен. В името на Отца и Сина и Святия Дух. Амин. И той почва. В името и замръзна. Не може. Оле, аз хиляди пъти съм се кръстил. Кажи го, не може. Викам, пиши, какво ще кажа. И ти, синовете ти, покайте се до вечера, да станете на молитва и от малки деца, кои сте съгрешили, викайте към Бог. Вие тримата сте антихристи. Вие идвате тук болни и лъжите, че сте християни. Не може християни православен да не може да каже в името на Отца, Сина и Святия Дух.
Не може, лъжите. Така че ще стане така, че някои хора няма да могат да призоват името Господне. Защото в тях е духа на Антихриста. Сега той е покойник. Народът казва, за покойниците се говори или добро, или нищо. Обаче е важно това, което имам да ви кажа. Защото имаше един брат, който беше завършил духовна семинария и духовна академия. И беше работил малко като свещеник и после като пастир, но благогоника държавна сигурност го преследваше, той бегаше по Витоша си, криеше някъде там, има манастир, по Витоша река манастир. И аз съм го привел и съм му помагал много пъти. Но един ден, както си седех вкъщи, изведнъж чувам. Идва при теб, но вече не му помагай, защото Господ Бог той го остави. И след малко този човек пристига. Здравей, здрасти! Дошъл съм, за да те изоблича. Готов ли си? Викам, готов съм. Почи да ви изобличаваш. Ти си голем грешник, вярно е. Ти се съмняваш в много неща и това е вярно. Ти не вярваш в Бога. И аз се изправих. Лъжиш Сатана! Вярвам! Той си изкикота така. Ха-ха-ха-ха! А сега чуй, аз поемам да ти кажа. Преди да влезеш, чух Божия глас. Не му помагай вече, защото Господ Бог твой го остави. И той се раздрева, ама като раздрева си с глас. Почна да реве, без да ми каже довиждане, си отиде. И след около един месец го виждам пред вратите на Конгрешанската църква, събрал младежите и им говори, нещо и проповядва. И аз леко-леко зад него застанах и той проповядва и казва. Говори за секса, точно думите не мога да ви кажа, но това, което го чух в Благовест Белев в телевизията, че Бог, най-великото благо, което е дал Бог на човека, това е секса. И някакъв пастир е написал книгата «Секса, човека и Бог». И Белев предлага тая, е толкова дебела книга, и една рекламира. И той говори на младежите. Не се притеснявайте от сексуалните грехове. Това не са грехове. Господ е дал секса, той е направил мъжа и жената, за да живеят в удоволствие. Не е смъртен грех. Секса не е смъртен грех. Например, показа на пророк Хосия. Вземи си жена блудница и доби чада от нея. Освен това, Самсон влезна при една блудница филистимка. След това отиде да изкърти портите на филистимския град. И занесе портите горе на хълма, Святия Дух не беше го напуснал. Святия Дух не беше го напуснал. И аз така го докоснах, козата, казвам, имам един въпрос. Вярваш ли Бога? Да. Кой твой е спасител? Самсон или Исус? И той само каза, или го гледам да каже Исус. И викам, какво става? Ами епилептичен припадък. Ще дойде време, когато човек няма да може да каже Господи Исусе Христе, помилвай мене грешник. И затова сега го правете. Сега. За да ни стане, да ни стане навик. Да ни стане навик това. Господи Исусе Христе, Сине Божи, помилвай мене грешник. Явно, че идва това време. И аз това съм го видял. Тия двама души не могат. Не може, а аз се сетих, че същото нещо св. Иван Крущатски кара някакъв там атеист да се прекръсти и той не може. В името на отца, а някаква обладана я кара да се прекръсти и тъй като се опитала да се прекръсти, почва да се търкара по земята
и Церена е била жена. Не може да каже в името на Отца, Сина и Святия Дух. Защо? Защото в него е духа на Антихриста. И духа на Антихриста обвързва езика. И ще дойде това време. Извинявайте, че така започваме, но нека да ги казваме тия работи. Да се свестяваме, да се събуждаме, да се молиме по-усърдно. Не знам какво става, сега ние обвиняваме дявола за всичко. Обаче с нощи трябваше да отиде при братия Влад. Значи такова нещо не ми се е случвало на мене. И изведнъж, когато трябваше да отидем, обаждам се. На Димчо, той ми се обажда, ме разсекърното, усетих, че не мога да пада равновесие. 190 на 120. Тоното е 120, 190, не мога. Вземах, скоро инфаркт, като взема половинка или четвъртинка, след този час съм готов. Не пада, след един час не пада. Пинчо сънува съм, че имаме в някаква калта, той ходи по калта, но не го цапа калта. Аз сънувам преди известно време, че там около този дом е само кал. А когато ходихме един път с него и посрещна на светофара весела и каза, аз знам вие къде отивате. Тя знае всичко. И питахме, идва ли тук? Еми идва. И намерихме там дрехи с череп и кости по момичетата, мисля, че са се покаяли. Обаче за мене, един човек каза, като ми се обади, че няма да отидеме, кръвното веднага ще ти спада. И обаждам се аз, не мога да се свържа. Един път, два пъти, пет пъти върта, а тя го служила цвети на артиколи, на какво? На вибрация. Вибрация. На вибрация. И накрая обаждам се и казвам, това е, викам, не мога да дадам, това кръвно аз ще падна, това е 120 долу. И тя казва, и ние тук нещо не мога да се организираме, не знам какво става, обаче майки са вали веднага и казвам, еми това е дявола, дявола ни поставя пречки да не можем да се събираме, да не можем да се молим и така нататък. А дали е дявола? Затворих телефона, отидах, премерих си кръвното, стой 37-70. Веднага падна кръв. Какво означава? И трябва, какво трябва да правим? Да се покорявам. Аз не мога с това кръвно да излезе, защото с 170 на Добринка мъжа и Георги излиза от дома с 170 на 80 и пада на улицата и умира. Аз съм 200 на 120. Ама въпреки това заповядай. Не мога да заповядам. И пак продължавам телефоните. И ми слушат. Сега брат Христо казва да ми пишат SMS-и по телефоните, нали ти SMS-и трябва да ги четат. Моля ви се, не ме занимавайте по телефоните с казани, речени, това ми каза, па оле ми рече, па аз му рекох, па аз си, ако имаш някакъв проблем, казвам, моля ти стани, моли се за това и това. Добре, сега ще ми каже, ще ни кажете, на мен, защото аз не знам, и брат Деяна имал някакво. Сън ли е виден или той ще... Застанал ли от място? От място направо? Да, от място. Чети. Хора от вчера са се... Могат да го чуват хората, може да се може. Добре. Това вчера се случва. Виждам един увеселителен влак с много вагони, чакащ на спирка. Имаше голяма опашка от хора и чакаха да се качат на влака. Можех да видя на всеки един живот. И някои от хората там ходиха на църква само за някой празник, просто е така. Имаше и такива, които си казваха, че са християни, ходиха редовно на църква, но живота им не свидетелстваше за това. Живееха като светски хора, просто наричайки себе си християни. Всички бяха много радостни, че ще се качат на това усилително влакче да се забавляват. В първия момент това и се случи. Хората се качиха, влакчето тръгна и имаше голямо веселие и радост.
Хората в първия момент не виждаха, че това влакче имаше една крайна спирка. Но не след дълго време, обаче всички в себе си разбраха и знаеха, че крайната спирка беше ада. Техните положителни емоции се превърнаха в тъга, уплах, плач и истерични викове, но вече нямаше как да слязат от този влак. Най-голямата болка в хората настъпи в момента на осъзнаването, че тяхното доброволно, че това е тяхното доброволно решение и те са го взели да отидат в ада. И това всъщност си беше най-голямата мъка. Не мога да ви опиша, думи не мога да намеря, които да опишат каква е болката в хората в момента на това осъзнаване. Това е. Разбирам много добре, когато съм имал такива моменти, когато хората се намират от такава мъка в тъга и тая мъка се предава или на друго и я виждам. Какво е това? Какъв е то увеселителен влак? Ами, това си църкви. Отиват на църква, са да си попеят, да си попляскат, да си видят приятели, да си покърстват, да си... Това викаше от Елиперин. Като събераме, вика, клюките от целия Елиперин, докато ви го кажем, не почваме изложение. Какво е това? Къде се намира? Дава ли си сметка, че стоиме в Божия храм? От страх и трепет ли отивам? Или като фарисейна, перчи ми се и аз съм Елихой, аз давам десятък, аз давам Елихи хвост. И така тия неща Господ ги дава едно след друго, за да се стрепне и да се попълни. Да се видим и къде отиваме. Къде отиваме, защото виждаме, че нещата се задълбочават, хората си говорят неща, които не са верни. Ние ги слушаме, айде да не ги обидиме, съгласяваме се, мълчиме си, за да не изнамразим. Обадиха се от някакво село беше това, Бахар, Елена и Недялко да се молим за тях. Недялко е тежко болен и тя сестрата да се казва Елена, Недялко е пастир. Този пастир е болен от според медицината, не излечимо заболяване. Но църквата и роднините му крият от него. Лекарите казват, че ние не можем да помогнем. И ме помоли и ние да ви казвам истина. И така ние се молим за Недялко, без да знаем какво е заболяване. Адриана се обади от Троян, има рак на костите и на костния мозък, но моли да се молиме Господ да я освободи от цигарите, защото умира, но не може да се откаже от цигарите. Но ние тук се молихме за неделята на този, как беше да ти също му. От Германия, да. Майка му от Германия, където е. Тази майка му е Германия, а няма му. Не знам да се помоли за мен, защото не може да се откажа от цигарите и алкохола. И в събота дойде, да го моли, каза, нито ми си пие, нито ми си пъче. То тогава правих от алкохола, правих от цигари. Така че и третата нужда е мой кръщелник, а моя първа възпочетка сина е, Виктор, направиха му операция на тази става. При операцията обаче е трябвало да условят катетърто да не пречи на операцията и при катетъра са увредили нещо
там и сега да се молим, лекарите си предали и увредят и простатата при операцията, трябва да оперираме простатата. Да не говорим нищо против лекарите, не знам и каква е историята, но аз подозирам тук нещо, което направих към операция на ставата. Айде сега да го направят и на простатата, айде после още една операция да го като го хванат вече и не може да си извърши от там. Казах ви, сменете докторите, идете и потърсете други лекари, друга болница, направете справка да не ви, пак нещо да не е точно така, но ще се молим да бъде. И за всички тия, които ние ги знаеме, няма да ги повтаряме, да не си губим времето, за които ги знаем и изпрадали сме ги, ще се молим и за тях. Стигнахме до трета глава, да прочетеме малко на трета глава. Иван. Между фарисеите имаше един човек, да име Никодим, началник на юдеите. Той дойде при Исуса нощи и му рече: Рави, знаем, че си учител дошъл от Бога, защото никой не може да прави тия чудеса, които ти правиш, ако не бъде с него Бог. Исус му отговори и рече: Истина, истина ви казвам. Ако някой се не роди свише, не може да види Царството Божие. Никодим му казва: Как може човек, бидейки стар, да се роди? Има може втори път да влезе в утробата на майка си и да се роди. Исус отговори: Истина, истина ти казвам. Ако някой не се роди от вода и дух, не може да влезе в Царството Божие. Роденото от плътта е плът, а роденото от духа е дух. Не дей се чуди, задето ти каза, вие трябва да се родите свише. Вятър от духа, тето иска и гласа му. Чуваш, но не знаеш, отде иде, накъде отива. Тъй бива със всеки роден от духа. Никодим му отговори рече: Как може да бъде това? Исус му отговори рече: Ти си учител и Израиле, та това ли не знаеш? Истина, истина ти казвам. Ние говорим за това, що знаем. И свидетелстваме за това, що сме видели. А нашето свидетелство вие не приемате. Ако за земни работи ви говорих и не вярвате, как ще повярвате, ако бих ви говорил за небесни? Никой не е възгледал на небето, освен следният от небето Син Човечески, който пребъдва на небето. И както Моисей издигна змията в пустината, тъй трябва да се издигне Син Човечески, та всякой, който вярва на небето, да не погине, но да има живот вечен. Защото Бог толкова обикна света, че отдаде своя единороден Син, та всеки, който вярва в Него, да не погине, а да има живот вечен. Защото Бог не проводи Сина Си на света, за да съди света, а за да даде светът спасен чрез Него. Който вярва в Него, не бива съден. А който не вярва, е вече осъден, защото не е повярвал в името на единородния Син Божий. Осъждението пък е поради това, че светлината дойде на света, но човеците обикнаха повече мрака. Понеже светлината... Не жели светлината, понеже делата им бяха лоши. Защото всяко, който прави зло, мрази светлината и не отива към светлината, за да не бъде изобличен, за да не бъдат изобличени делата му, понеже са лоши.
А той, който постъпва по истината, отива към светлината, за да станат телата му явни, понеже са по Бога извършени. След това дойде Исус с учениците си в Земята Юдейски и там живееше и с тях кръщаваше. А Иоанн тъй също кръщаваше в Бион, близо до Салин, защото там имаше много вода и отиваха там и се кръщаваха, защото още Иоанн още не беше хвърлен тъмниц. Димчо 640. Да. В тихата омайна нощ, кога звездите заблестят, аз крача пално към дома, с тиха молитва към Бога свой. Аз крача пално към дома, с тиха молитва към Бога свой. Там помой, ето мене,
така ще поговорим за това, че трябва да се родиме отново. Много се говори, много се спори какво е това новорождение. Истина ти казвам, ако някой не се роди свише, не може да види Царството Божие. И знаете разговора с Никодим. Може ли стар човек да влезе в утробата на майка си, да не се роди отново? Ако някой не се роди от вода и дух, и тук стават спорове между отделни деноминации, и казват, новорождението става при водното кръщение. Когато детето се потопява във водата, вчера мисля имало някакво, не казах тази младост кръщене, и ме направо впечатление, нали, на някои наши хора, че казват, ами там кръстника казваше, отричам го от Сатана. Това е нещо. В православната църква така става, нали, но евангелистите не се кръщават така. Отричам го от Сатана три пъти. Отрече ли го от Сатана три пъти? Отрекам го от Сатана. Съединяваш ли го с Христа? Съединявам. Съедини ли го с Христа? Съедини ли го. Тук става дума и за една туга вода. И това е Божието Слово. Нали? Това са думите, които ви говоря, имат какво? Дух и живот. И трябва да се родиме от вода, от Божието Слово и от Святия Дух. И така практически как трябва да стане това? Първо, трябва да се зачене Божието Слово в човека. И затова Исус прати апостолите и им каза, идете по целия свят и проповядвайте Евангелието на всяка твар, който повярва. И какво беше? И се кръсти. Защото много евангелисти казват, не е вярно. Специално баптистите. Това, което православните провалят, не е вярно. Кръщението не е толкова вярно. Важно е новорождението. Не може Исус Христос да казва нещо, което не е важно. Два-три пъти слушам баптистски проповедници при Белеп и така, кръщението е само формално, вика, така информация, че сме новородени и че сме спасени. Че сме спасени. А Исус казва, който повярва и се кръсти. И ако не беше толкова важно това кръщение, защо се взимаха толкова големи мерки в бившия Съветски съюз и в България и по целия соцлагер, децата да не се кръщават, младежите да не се кръщават. Защо беше тая война срещу кръщенетата, ако не е важно? Така че за мен е важно и има значение водното кръщение. Много е важно. Сега между нас има тук един брат, който казва, нали, като кръстих дъщеря си, то тогава и говорех, нали, Стария Завет, той е като приказки там Стария Завет, много интересни случаи, има интересни герои, това и така, така. Обаче след като я кръстихме, вика, за нула време прочете Библия, това Бития. Ама за нула време се най-поча да чете и видех, че нещо стана с моята дъщеря, като я кръстих. И нека ми чуят братята баптисти, това не е важно, той, когато стане, той да си решава, кога ще се кръсти. И ние знаем сега с напичето с сине 39 годишен, родил се е там, живяха в църквата, там е израснал в църквата, в баптистската църква, не е кръстен. И понеже не е кръстен, сега е в такава комуна в Пловдив, наркомани. Ами, какво става при новорождението? Човека става друг човек, нов човек. Верно е. Али, аз за себе си говоря, аз живеех долу към Марци като дете и имаше там около мене деца,
които лъжата и кражбата не я считаха за нищо. И когато ме караха да отида с тех някъде да крадеме нещо, ягоди или ябълки или нещо друго, веднага се страсках и усещах, че това не е редно. Нямам работа там. Нямам работа. И понеже нали, съм ме слушали някои брати и казали, не брат Пет, 300 заблуждаваш. Кръщенето не е толкова важно. Важното е Божието Слово. Важно е Божието Слово. От това Божие Слово трябва да дойде да влезе тук в нас. И сега, кой е виновен? Ние се молим за синове, дъщери, ето. Да се молим за синови, да се молим за дъщерями, да се молим къде са, ами няма ги. А защо ги няма? Първо, защото не се изкъртили. И второ, защото не ги водехте на църква, като беха малко. Да не би да се изложат. И да ви вас да ви изложат, че вие сте вярващи. А сега? Ами да се молим и Бог да го върне в църквата. Той е станал на 3-40 години, да се молим и ама. Ама той не е новороден. Той не е новороден. Той не е роден от Божия Дух. И кога става това раждане от Духа? Лична среща човека трябва да има с Господ Исус Христос. Лична. Не може да стане раждането на някой без да знае майка му, че го е родила. И без той да знае, че коя е майка му, може да го излъжда. Но когато се ражда едно дете в майчин дом, първото нещо, което то трябва да направи, знаете майките, нали? Какво трябва да направи? Да изплаче. Когато се роди едно дете в майчин дом, трябва да изплаче, като се появи на бял свят. Ако не изплаче, лекарите се чудят какво става и търсят начин да му помогнат. И то плаче и дига врява и не го интересува какво е мнението на медицинския персонал. Или на майка му, или на родините. Плаче, защо? Защото се е родило, защото е влезнало в този свят. Така и новороденият човек не може да не разбере, че е новороден. Той влиза в духовния свят. Той усеща, че влиза в духовния свят. И трябва да има тая връзка, да усети, да има свидетелство. Да усети, че Бог му дава свидетелство, че са му простени грехове. Че са му простени грехове. И той става ново творение. И с това ново творение, разбира се, се злоупотребява и някой казва, вече новороденият човек и да иска не може да греши. Това не е така. Това не е така, защото старите навици в човека, те са изградени и си стоят. Даже има геном, който наследствената обремененост още от 10 поколения върви след него. Така че човека може да греши, но може да преценява вече. Това мога ли да го правя? Мога, но не трябва. Не трябва, защото знам какво ще ми се случи. Знам къде отива. И така, новороденото дете, какво прави? Почва да се храни с майченото мляко. И то ланти, и то плаче, когато не му се даде майченото. Жадно и гладно е за майчиното мляко. А това майчино мляко е Божието Слово. И новият човек, който е новороден, той ланти за Божието Слово. Той чете Божието Слово. Той открива чудни неща в това Слово Божие. И търси начин. Ако ходи на работа, ако има половин час почивка,
да отвори, ако влезе в трамвай, да отвори Евангелието, да прочете нещо. Нещо го интересува и вече той почва да се храни с това Божие Слово и затова апостол Петър казва ламтете за Божието Слово, за да може като новородени младенци да израснете, да израснете и вярно чрез Божието Слово. Така че това новорождение става от Божия Дух, но израстването става чрез Божието Слово. Затова аз знам, че пак ще ми се обадат. Не, не сме съгласни, брат Петре, ти говориш работи. Новорождението става чрез Божието Слово. Добре, новорождението чрез майчиното мляко ли става? Майчиното мляко е Словото Божие. Зачеването е пак чрез Словото Божие. То трябва да дойде, да зачене в теб, да види време. Казвам се ви този пример. Един игумен праща и монаси да проповядват по селата. И те ходили, проповядвали, върнали се и повярвали някой. И вика, никой не повярва. Отчаяли, вика, пресмиват ни се, някой ни слуша, обаче и ни обръща внимание. И той им казал, ето ви тук по един бел, изкопайте по един метър земя, те изкопали, готвили, ето и малко жито, засейте го. Те го засеяли, натрупали, забранили го. Засеяха ли го? Да. Дави по един сърп, сега да го жали. Е, чакай да ли я сега го засеях? Е, да. Днеска ходихте и го засяхте по села. Ще трябва да мине време. Тие хора, които са чули това слово, то ще дойде, ще покълне, ще израсне и той човек, който е приел това Слово Божие, ще се роди отново. Така ще стане това новорождение. А не по един и същи начин, нали, казвам ви, че се практикува. Повтаряй сега след мен. Нали, повтаряш, аз, примерно, повтарям символа на вярата. Или аз вярвам, че Исус ме обича, аз вярвам, че съм Божия чадо, аз вярвам това, аз вярвам. Оп, ти си новороден. Така е, тук пише, че които го приеха, даде им право. Даде им право да се, какво наречат, Божия чадо. Тие, които приеха Исус на свой личен Господ и Спасител, но го приеха и го приеха наистина, и го слушат и изпълняват това, което говори, имат право да се наричат Божи чада. Може да му кажат на дело махай си Сатана, аз съм Божия чада. Господ е умрял за мен, за греховете си. Махай се от мен, тие, които са атакувани, защото ще дойдат и такива атаки. И така, разбираме, че новият човек се зачева от Божието Слово, то се развива в него и той идва момент, когато коленичи и решава да изпълнява това, което Господ иска. Ние говориме, тук Исус продължава, нали? Ние говориме това, което знаем, но и свидетелстваме за истината, но вие не приемате нашето свидетелство. Кой ни приемаше неговото свидетелство? Ами, книжниците, фарисеите, свещеници, те не приемаха свидетелството. Защо не го приемаха? А те знаеха, те чакаха. Защото не беха като Никодим. Какво да прави Никодим? Така и аз го вярвам, че Никодим се е молил под смоковница. Господи, Боже, Син Йехова, кога Елохим, кога ще дойде Той Месия? Кога ще дойде Месията? И Филип го вика, Никодиме, ела, защо? Намерихме Месия. Тоест, учуден, какъв Месия, откъде е?
от Назарет. А, може ли да излезе нещо свестно от Назарет? Той ти и виж. Той ти и виж. И той излиза и Исус му казва, ето ли израелтяни, в когото няма лукавщина. Няма лукавщина. Откъде ме познаваш? Когато беше по смоковницата, видяхте. Исус го е видял и Никодим повярва, че Исус знае за какво се е молил. Господ мой и Бог мой. И той е готов. Той е готов да го приеме. Готов е да повярва. Готов е да стане ново творение. Но от само свидетелство, само от свидетелството не се получава. Защото на милиони хора са свидетелства. Всеки ден се свидетелства това Евангелие. Всеки ден се вършат чудеса в Божието име. Какво трябва да има? Човека трябва да приеме, да има приемственост, да може да приеме Словото Божие. Фарисеите и книжниците чуха свидетелството на Исус. Видяха чудесата, видяха възкресението на Лазар, видяха изцеляването на слепородения. А самия слепороден ги изобличи и каза, не може грешен човек да върши такова нещо. От века не се е чуло някой да е отворил очите на слепороден. А ние знаем, че Господ, Бог, грешници не слуша. Ти ли ще ни учиш? Ти целият в грехове си роден. Какво се получава? Няма приемство. Не се приема Словото Божие. Аз сънувах сън. На времето, отдавна, когато повярах, почнах да благовествам. Глеждай се в очите на хората и когато забележиш ирония или неверие, мъква е. Мъква е. Не си хави думите. Мъква е. Не могат да те приемат. Не могат да приемат. И така, за да се новороди човек, трябва да има Слово Божие. Трябва проповеди. Трябва някой да му занесе Евангелие. Но трябва още един човек. И той човек, където ще бъде роден, да приеме това слово, да поеме това слово и то да почне да работи в сърцето, в писите, в главата, да го изобличава, да събуди съвестта му, да му припомни какво е вършил. И тогава идва един момент, когато трябва да изплаче, да коленичи, да изплаче и да извика. Господи Исусе Христе, Сине Божи, помилвай ме. Помилвай ме! Аз съм това, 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 това. И тогава Бог праща един ангел, който да ни припомни греховете, които сме вършили от малки. Да ни припомни греховете, за да ги изповядаме и да ги оставим. И така, когато ги изповядаме и оставиме, трябва да имаме свидетелство, че Бог ни е простил греховете. Да усетим. Да усетим, че Той ни е докоснал. Да се изпълним с радост, както те се изпълнят тия с радост. Ама техната радост е друга. Техната радост е от хихиха. Техната радост не идва от това, че са им простени грехове. Тя идва от друго. Търсят развлечение и забава. Развлечение и забава. И много често това новорождение става в скришната стайчка. Има и изключение. То обикновено е в скришната стайчка. Когато човек застава пред Бога, започва да се моли. И като напил му малента, така се е случило с мене, като на филмова лента започнаха да ми се припомнят
греховете от 5-6 годишен, какви пакости са правил. И това, и това, и това, и това, и това, и това, като дете на село имаме една порта такава, стара порта, така, нали, това е портата, обаче тя е тука некъде, тука некъде, и отгоре има един навес. А под навеса има, тука има един такъв малък тесен, като между черевидите и дъските отдолу. И аз там се скрих като малък. И ме търсат и цялото село. И станах късно вечер. Нещо ме разсърдиха, не помня какво е било. И съм си спомнил, да ви Бог да ги прости там. И Войчо ми, на майка ми, брат, о, трябва да му продете един бой. Та ще се крели, а аз съм над него и го слушам. Следай, а сестра ми вика, Войчо ти най-много от всички деца обича тебе, най-много те обича тебе. И аз вика, много ме обича. Много ме обича Войчо. И когато се молих, Господи, накара ги да ме търсят цял ден по цялото село, сгреших. Съгреших, тия неща почнаха да ми като пилна лента летат едно след друго. Оттам отиваме едни деца, отиваме да набереме, да крадеме ягоди. Помачкахме ягодите на хората там, мачкахме им. Това си направил, а това там, а това и това, и това, и това, и по-нагоре, и по-нагоре, и поле, и тука, и тука, и това. Всичко. Милост Господи! И тогава идва умиление, идва сълзи и разбираш колко си грешен. А тия себе праведните казва, Господ говори за това, че говори, нали имах такова откровение, аз съм го записал там в книгите. Говори, че себе праведните няма да влезат в небесността. Тие, които се мислят за праведни, за това, че са ходили на църква, за това, че са прави, че от това са прави. Но не са се покаяли, не са извикали пред Бога за греховете. Ами, молете се Бог да ми прости всички грехове, неправда и беззаконие. Па ние се молим, ама ти трябва да кажеш какво да ти прости. Ами да ми прости, брат Ради, пак съм посърнувал в Ощеска, нещо в тъмнина. Писал там, кой беше се обадил, брат Христо. И няма да стане така. Да се молиме, Боже, прости ми всички грехове, неправда и беззаконие. И ние се помолиме и Ради е готов за небето. Ами кажи, кой си съгрешил? Ама, не ти е удобно, нали? Защото трябва да кажеш някои неща, които... И така, трябва да имаме това свидетелство, че са ли простени грехове. Че Господ ни е докосал, че ни е разтърсил, че сме изплакали. Че сме изплакали, защото тия сълзи идват от Него. Те идват от там. Че сме грешни. И тогава човека започва Святия Дух лека, полека го води, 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 води до кръста, за да може там при кръста да си каже проблемите, да си каже греховете, да бъде поросен с кръвта на Исус. И тогава става това новорождение. Тогава се раждаме отново и ставаме нови човеци. Новият човек не може да псува. Новият човек не може да кълне, да пукнеш, да умреш и така нататък. Не може новият човек да тича и да каже, няма проблем. Дай ще направи сега една далавера и ще спечели ми 100 000 лева. Той няма да се съгласи. Той ще каже, не съм съгласен. Новият човек, един партиен секретар, ми каза, ия, вика, в гаража имаме там един, вика, като тебе. И ми търсят хората на портала. И аз му казвам,
А оди каже на портал, че ме нема. То отишъл и казал на хората. Партийният секретар ми каза да ви каже, че го нема. Направи ме заразил. А викам ти втори път, че го пратиш ли идея на портала там да кажеш, че те нема. Да лъжи. Бе как ще го пратя, викаме, то ми излагам. А това вика, какво е толкова е? Да кажа, че ме нема. Еми да кажа, ма е лъжа. Този човек не иска да участва в лъжата. Не иска да участва. Това става с новия човек. Ела тук да се разпишеш, викаме, касиера на 6 септември. Трябва да знам за какво се разписва. Абе, гонат ли те, бегай, дават ли ти, взимай бе, човек. Ти не си ли е чул тая приказа? Българският народ казва, гонат ли те, бегай, дават ли ти, взимай. Не викам, стой не се казва, стой не. Трябва да ми кажа защо ви даваш тия пари. Абе, виж сега. Тук от Министерството, вика, на машиноконтролирането са отпуснали едни пари. И директорите са направили една рационализаторска бригада. И понеже ти имаш 5-6 рационализации и си рационализатор, са тази служили тебе бригадир на тая бригада. И в тая бригада всички директори и шефове са се наредили в тая ведомост. И на тебе ти отпускат 50 лева. Ама директорите в моята бригада ли са? И да, те са в твоята бригада ли. И към той не, аз тия пари няма да ги взема. Защо бе? Защо няма да ги вземеш? Отпуска Министерството пари и решава директорите така да се разпределят тия пари. Тия пари са отпуснати за рационализаторски бригади, а не да си ги делат директори. Аз да им бъда параван, няма да взема тия пари. И тогава сънувах сън. Ако вземеш тия 50 лева, с тях ще ти купат погребала и ковчег. И точно къде е сега банката на Света Неделя, там имаше по-надолу една църква, православна църква, и аз минавам там и гледам погребали и ковчези, но той Господ ще ги нареди така. Влизам вътре и викам, извинявайте, колко строя един погребали и ковчег, а вика, различно са, зависи от качеството, но средно са около 50 лева. А, точно 50 лева. Започна се война срещу мене. Ще вземеш тия пари, защото ще ти се вкорави хляба. Няма да ги взема, защото това е лъжа. Никакъв бригадир не съм на никаква рационализаторска бригада. Какво сте направили вие директори? А те си написали по 10 000, по 5 000, за мен е 500 лева. И пратиха там един лауреат на Димитровска награда, Благой, как се казва, и Благой ти беше. Абе, Пешо, моля ти се, бе, ела да завършим ведомостта, бе, на следващата бригада, викаш ти, дай бе повече, бе, а сега, като дадохме на директорите, ги разпределих и останаха само 50 лева. Друг път ще дай бе повече. Благой, не ме слагай там, не ме занимавай с тая бригада. Разбира се, знам какво са направили, фалшифицирали са ми подписа, закрили са ведомостта, но аз не можех да взема тия пари. Ако бех преди да повярвам, ще ги вземат, дават ли ти, взимат, гонат ли ти, бягаш. Дават ли ти, взимаш, гонат ли ти, бягаш. И така трябва много да внимаваме, защото много хора преживяват новорождението. Имат свидетелство, че са новородени. Усетили са помазанието на Святия Дух. Усетили са силата на Святия Дух. Но след това отново са умряли. Кога?
кога са умрели. Когато почват да вършат смъртни грехове. И те си мислят, добър е Господ. Добър е Господ. Обаче от това видение на Деян виждаме, че много хора ще си излъжат. Те пляскат, скачат, играят, вършат смъртни грехове, замазват ги, дявола ги замазва и казва, не се притеснявай. Като новородения. Новородения, ако извърши смъртен грях, той е на прага на смъртта. Той става болен. Той е болен, защото съвестта го мъчи и го тормози. Извършен ли грях за смърт, не може да спи. Предален човек, не може да спи. Звъни ми на мене Тодор Диаментий от на братата. Брат Петре, моля ти се, прости ми, защо бе точно? Предадохте. Предадохте, арестуваха ме в милицията, къде ходиш на църква при Петър Веле? Кой е това Петър Веле? Къде живее? Младо село, блок 78, вход 2, пети етаж, 37. Издиктувах им и те предадох. Тодоре, Бог да те благослови, не се притеснавай, оплашил си се, аз ти прощавам. Те много добре знаят къде живея. Така че не се притеснавай. Обаче дойде и веднага никъде не мога да спа, не мога да си навера место, аз ти предадам. А какво ми казва майор Никол? Писна ми от тебе. Писна ми, идват тука и пишат. Един пише едно, другия пише точно обратно на това, което преди е писал. И аз не мога да разбера истината. Един след друг. Е, тия хора новородени ли са? Не се ли замислят какво говорят и какво правят? Не се ли замислят? И има опасност, както за този мил брат. Той е покойник. Бог да му прости. Господ Бог Твой го отхвърли. Аз вярвам, че Той е бил много роден, защото беше свещеник, беше пастир, беше проповедник, обикаляше и проповядваше, но нещо е направил. И като го е направил, вместо да отиде и да го изповяда, вместо да отиде и да изплаче, да изплаче, както бебето плаче при майка си, да изплаче, той е тръгнал да го замазва греха и да проповядва друго учение. Затова ви казах това пример. Не ми се казваше, не ми се казваше, защото ми е мъка за него. Но го казвам, за да знаят хората как пропадат. Как пропадат, защото си мислят, ние сме спасени, завинаги спасени. Това се проповядва в Баптистката църква. Който е спасен, той завинаги е спасен. Край! Край! Не е така. На мен много ми харесва този израз. Небесното царство за миг се печели, но и за миг може да се загуби. За един миг похулва Святия Дух и край с тебе. Аз вярвам, че Здравко от Банка е бил новороден. 50-та църква, новороден, кръстен. Говори на чужди езици. Няма да го изцелят. Няма да го изцелят. В пияно състояние похули Святия Дух. Край! Похули Святия Дух, край! И брат Филип Цачък, ма моля ти се, брат Петре, ама да отидеме. Ама събрали са се хората, аз съм казал, там във Банкя. И аз му се качвам в колата и ще идам в колата. Толкова лошо ми стана. Къде си тръгнал? Казах ти, че няма да го искам. Господи, моля ти се, пусти ме да отида да проверя дали това откровение е от тебе. Понеже ти казваш да изпитваме духовете.
Име от поста. Отиваме там. Здравко седи на един стол. Здравко, събрали са се хората. Той седи на един стол. Ти вярваш ли в Бога? Вярвам. Това вярваш и вярвам. Това вярваш и вярвам. Всичко вярвам. А обичаш ли да пиеш? Обичах. А да ходиш? Много. Брат Филипе, чуваш ли? Не го познавам. В пияно състояние похули Святия Дух. Не го познавам. Брат Петре, моля си, помоли си за него. И аз съм ви казал. Не знам защо така ми се даде. Само казах, като исках сила за изцерение и казвам, Господи, сила дай. И като го тресна някаква сила и го удари, заедно с това отиде в ъгъла там. И хората, слава на Бога, Господ го изцери. И след два дена почина. По-добре да имаме този страх от Бога, отколкото да си въобразяваме. Ние сме спасени и завинаги спасени. Спасени ще бъдем, ако стоим до край, тогава ще бъдем спасени. 10 минути преди края може да похолим и Святия Дух и да се намерим, дето ни трябва. Но това откровение, което ми се даде, че последно време, в последно време е важно това, защото ще станат такива, може би, напрегнати времена ще дойдат, Господ е преценил и затова Той казва. А последно време, всеки, който призове името Господне, ще се спаси, защото ще бъде много трудно да се призове името Господне. Сатана не има да дава възможност, ще бързва езиците на хората, ще бъдат обладани хората от различни бесове, от различни демони. На такива обладани, като им кажем и кажи това, той не може. Не може, защото лукавия не му дава дума, не му дава възможност. И така, новороденият човек трябва да отива към светлината. И тук намерим се даде в съна. Всеки, който извикваше, Господи Исуса Христе, Сине Божи, помилуй, около него ставаше светлината. Защото Той е светлината. Той е светлината. А кой отива към светлината? Ами оня, който не се страхува, че телата му са лоши и че може да се разкрие. Да разкрият хората, да видят телата. Представете си сега, че целият Министерски съвет, ето се плюят сега едни и други, застанат пред Народното събрание и влезе Господ с една апаратура там и един екран. Живота на този политик. Ражда се, върви, прави това, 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 това и Народното събрание го гледа. И до тука. Хайде, сега гласувайте. Следващия кандидат за премиер или за президент. Живота му е това, това, това. Тук е кръднал, там е правил далавери, там е лъгал, там е убивал, там е вършил това. Какво ще стане? А има ли такива порядъчни хора? Има. И кои са те? Ами новородените, бе, брате. Където новородените управляват държавата, там нещата върват. Там сега чуваме за Румъния, че нали, започвали събранието в Народното събрание с молитва. Съвещанието на Министерския съвет с молитва. Тогава нещата ще тръгнат. И това Божидаре тук ли си? Кажи му на брата професор, че когато цар Борис
и Климент Охридски са разпространили Библията и Евангелието и той е подготвил колко века? 300 ли века? 3500 свещеници, които са учители и свещеници. И те учители са залели цяла България. И те учители са започвали учебния част с какво? С молитва. Започвали с молитва. И тия хора са израснали, са станали кметове, не знам какви, и когато са започвали работа, започвали с молитва. А той каза, че точно това е най-големия удар на Сатана, когато България е приела, нали, християнството и то е било фалшиво и така нататък. Моля ти се, голема грешка, професора да ми прости, аз съм никакъв... На мене по литература имах двойка на времето, да знаете. Защото не знае как да издекламира там жив, той жив или какво беше. Тежко, тежко вино дайте. И там ми писа двойка. Защото не съм разбирал. Не щеш да ти дават вино. Не искаш вино. Да, аз не искам вино. Тежко, тежко вино дайте. И ми кара пет пъти да повторя. И аз повтарам. Почвай. Тежко, тежко вино дайте. Стой. Почвай. Тежко, тежко вино дайте. Какво искаш да кажеш? Искам да кажа, че на Ботев му е тежко и иска да му дадат вино. И той. Ама ти както го казваш, не се разбира така. А се разбира, че Ботев иска тежко вино. Некво специално вино, което е тежко. Така се разбира. Дай си бележника, праз твой. И така. Не може сега. Виждаме каква бъркотия. Защо е бъркотия? Защото не се започва с молитва. Защото хората не са новородени. Защото са хитреци. Над хитреци едни и други. Над хитрат се. И затова нещата върват така. Над хитрат се. Не е било така. Сега аз ви казвам какво беше, когато аз бех дете. Когато бех дете, а ние хората си имахме доверие на нашата улица, Константин Потиров, познавахме се децата, познавахме се родителите, познавахме се, казвахме си, ако трябва, ако нещо стане, ключът е под това, изтребалката. И всеки от нас знаеше, че ключът е под изтребалката. И никой не влизаше да краде, да разбива, да прави. Или малко по-така голям почнах да работя. Всички сме на работа. Дошли са ми, докарали са въглищата, нали, пред вратата, и моите братовчеди и комшиите отворили са вратата, отворили са там бараката и са вкарали въглища. Ние видим, гледаме, прибирам се, нали, имало и въглища. Абе, кой ги внесе, комшиите? Живеехме като братя. Комшиите. Сега в нашия вход не се познаваме. Е, сега излиза, минава покрай мен една жена и така се завърте, да ме поздрави. Не се поздравяваме. Какво е това? Къде отиваме? Защо е така? Така че да си поправи тая книга и да не говори, че това било най-голямата победа на дявола, когато се е приело християнството. Никаква победа на дяволата. Той не знае, че християнството е прието много отдавна. Ама прието е много отдавна християнството. Много отдавна. А дявола... Аз го разбирам, кой иска да кажа, че заедно с официалното преме на християнството влиза в църквата, нали,
баяния, разни наричания и така народа е непросветен. Ама той народ как да се просвети? По какъв начин? По какъв начин да се... Тогава не е имало книги, не е имало телевизия, не е имало... А сега, мислите ли, че сега българският народ е по-християнски, отколкото преди 200 години, примерно? Даже през турско робство. Когато имало само такива килийни училища и се един от друг, но между другото слушах една проповед в Конгрешанската църква, нали, преди освобождението на България е имало конгресни съборни на книгата, сега има някакъв на книгата... Седмица. А? Седмица на книгата. Да. И тогава в Солун, английско библейско дружество е приемало такива поръчки за Библии. Сърбия е поръчала 7000 библии, а България е поръчала 700 000 библии. И тия 700 000 библии са дошли в България и са се разпределили. И моята баба имаше такава библия. На моите приятели, на Богдан, майка му имаше такава дебела библия. Баба му имаше такава библия. По къщите имаше такива библии. И този народ е бил просветен. И така, какво да кажем? Народът е български. Отивай към новорождение. Изповядай си греховете. Признай си всичко какво си вършил и Бог сега може и иска да ти прости, защото утре може да е късно. Утре може да е късно. Отивай към светлината, колкото и да ти е трудно. Но хората, чието дела са зли, те не обичат светлината. Защо не обичат светлината? Кой не обича светлината? Бухал. Михиловски, какво казва? Речеш, какво ти преча? Какво ти преча? Светиш. Затова ми пречиш. Защото светиш. И така, знайте, че ако ние светим, ако ние говорим истината на този народ, че почваме да пречиме на хората. Нема да ни обича, нема да ни хареса. И така отиват към светлината. Защо? Защото не ги е страх да се яват делата им. Защото делата им са извършени по Бога. Такива хора не се страхува да отидат към светлината. И тук Исус казва на Никодим, както Моисей издигна змията в пустинята, тъй трябва да се издигне и Син човечески. Та всякой, който вярва в Него, да не погине, но да има живот вечен. Син човечески се издига и по телевизия, и по радио, и по църкви, по манастири, по проповеди. Та всякой, който повярва в Него, да не погине, но да има вечен живот. Защото Бог толкова обикна света, че отдаде своя единороден Син, да всякой, който вярва в Него, да не погине, но да има живот вечен. Ето пътя към спасението и вечния живот, който вярва в Него. Който повярва в Него, ще има вечен живот. Но като вярва в Него, какво трябва да прави? Да изпълнява Неговите заповеди.
Ако не изпълняваме неговите заповеди, вярваме ли? Ако той казва, иди и кажи това и това, и ти не отидеш и не го кажеш, ще кажеш, Господи, съжалявам, прати друг. Направи това, ако може друг да го направи. Ако може друг да го направи. И така ние трябва да правиме това, което той казва, защото казва, защо ме зовете Господи, Господи, не вършите това, което казва. Защо не вършите това, което казва? А той казва, обичай ближния си, моли се за враговете си, моли се за враговете си, прости му на противника ти. И така Бог даде на човеците Божия Син, за да може човеците да се спаси, като вярваме в Него и като изпълняваме, което Той е казал. А Той го е казал и светите евангелисти са го записали, а ние просто трябва да го изпълняваме. Но ако не вярваме, има едно тук страшно предупреждение. Който вярва, в него не бива съден, а който не вярва, е вече осъден. Човекът, който казва, не вярва в никакъв Бог, не вярва в никакъв Син, не вярва в никакъв Христос, той вече е осъден. И осъден само за това, че не е повярвал. Вината му е в това, че не е повярвал. И Бог ще го пита в съден, защо не повярвам? Какво лошо на мене, в моя Син? Какво лошо на мене, питам Владимиров. Владимиров, защо мразиш Исус Христос? Не знам, не знам. Защото го попитах, Исус Христос не е съществувал. Така ли? А ти обичаш ли? Мразя го! Мразя вашия Христос! А защо го мрази? Не знам. Мрази Исус Христос. Той тогава ти казва, дано Господ се смири над Него, нали? Аз съм ви казал, че ми сънува. Некой ми вика, Петре, Петре! И аз тичам, излеза вънка. Една клада, наредени дървати, отгоре полковник Владимиров на клада. Се срещнахме с жена, аз си казах, тя се разплака, вика, дома е аз, имаме много пари. Всеки месец ли каза, в моя дом, това беше преди, не сега, с тия пари, в нашия дом влизат 80 000 лева. Пари имаме много, но всички сме нещастни. Всички сме нещастни в нашия дом. Защо го мрази? Защото на 6 годишна възраст бех прият в Суворовско училище. И от 6 годишна възраст са започнали да ми втълпяват, че най-големия враг на България е църквата Исус Христос. Божидаре, кажи му на професора, това казва Петър Велев. А полковник Владимиров са му втълпявали от 6 годишна възраст, че най-големия враг на България е Исус Христос и църквата. И църквата. Там е болката в България. Там е злото в България. И какво трябва да направи Владимиров, за да се спаси? Трябва да си признае греховете. Трябва да извика, трябва да приеме Божия Син. Ако не го приеме и си отиде от този свят, вече е осъден. Ще бъде осъден. И понеже аз не му желая злото, аз съм чувал за него, че дядо му е бил евангелски християнин и той е станал такъв ревностен гонител на християни. Обаче няма спасение по наследство. Който не вярва в него, е вече осъден. И вината му е това, че не е повярвал. Това, че толкова лесно спасение Господ е приготвил, прати лицена си и каза, повярвай в него и ще се спасиш. Е, разбира се, като повярваш, трябва да изпълняваш това, което той говори.
а неговите заповеди не са тежки, те са леки. И вие сте блажени, защото сте повярвали. Защото сте от вярващите, който вярва в Сина и в Оня, който го е пратил, на съд не дохожда, но е преминало смърт в живот. И защо не искат да повярват? Тук Исус каза защо. Защото делата им са зли и не искат да се видят делата им. А като повярват, ще ги огрее светлината. И светлината ще ги освети и ще трябва да се видят делата им. И това може би означаваше този сън. Призови името Господне. И който призоваваше името Господне, озаряваше го светлина. Идваше светлина. А другите беха в тъмнина. Призови името Господне. И така, ако имате друго мнение за новорождението, може да го кажете, но искам тук и това да кажа, нали аз съм го писал там по книгите, че има пастири, специално баптистите, които твърдат, че новорождението е и кръщение със Святия Дух, което не е вярно. Новорождението е, запомнете го това, за спасение. Тук Исус казва, че ако човек не се роди от вода и дух, не може да влезе в Небесното царство. Не може да влезе. Затова аз така вярвам, че при новорождението трябва да се роди от Божието Слово, да повярваме, но трябва да сключим и завет, Божи завет с Бога. Да бъдем в съюз с Бог. И е необходимо водно кръщение. Ония, които не са кръстени, да побързат да се кръстат. Защото те са отстранени от църквата. Ние се молиме сега за Мартин на пичето. Молиме се, ама Мартин не е кръстен, той е отстранен от църквата. Ама той ходи, ама той може да ходи. Той може да ходи, ама първата църква не е така. Когато са услужвали Господна трапеза, когато се услужвала литургията, евхаристията, тогава е имало един възглас. Оглашени и излезте, поканените, напуснете храма, некръстени, излезте. И затова може ли да взимаме от причастието от Господната хора, които не са кръстени. Не трябва и не може. Не може, не трябва. Излезте. Но запомнете го това. Новорождението е за спасение на душите. За служението ще говорим и какво е необходимо, може би следващия път. За служението е необходимо 50-ница. Исус им каза, стойте в Йерусалим, докато се включете със сила от Твоя. Тогава излизайте и проповядвайте. Иначе, когато нямаме сила, ще станеме за смех. Или ще станеме като синовете на Схема. Тогава, когато говориме за слизането на Святия Дух, за изпълването на апостолите със Святия Дух, те станаха годни за служение. До тогава не беха годни. Те прати ги Господ, но Той ги прати с Божия Дух с тях, за да свидетелстват, да се върнахат и покоряват се, дадим тая власт. Но трябваше да се облечат със сила отгоре. И тая сила е това кръщението с Божия Дух. То е дадено, Святия Дух е слезнал върху църквата, е изпълнил и църквата. И Той е сега тук между нас, Божия Дух. И Той ни дава сили да свидетелстваме, дава ни сили да служиме, да се молиме. Но по този въпрос, защото много евангелски църкви, включително и много православни, католически богослови твърдат, че
кръщението със Святия Дух е, новорождението е и кръщение със Святия Дух. Това са две съвсем различни неща. Трябва да се разделят. Новорождението е бебето, което се е родило от вода и дух, което е проплакало, което църквата го храни, което се храни с духовно мляко, докато възрасне, докато стане младеж, готов или жена или мъж да носи оръжие, да се облече Божието все оръжие, да вземе щита на вярата, да вземе меча на духа и да стане войник. И тогава идва кръщението със Святия Дух. Това кръщение, изпълнение със Святия Дух, да може човека да бъде истински Божий служител. Да бъде облечен във власт и сила. Добре. Увлекох ли се, както и не. Ако има въпроси, задавайте, питайте, кажете си мнението. Не сме съгласни, брат Петре, с тебе. Ти ги говориш, обаче ние вярваме, че спасението е по наследство. Ами аз съм чувал, за съжаление, братя пастири, Бог да ги благослови. Християните раждат християни. Мохамеданите раждат мохамедани. Но това не е вярно. Аз познавам бивши мохамедани, които бащите и майки им са мохамедани, а те са християни. И обратно. Синове и дъщери на християни, които са пълни антихристи и сатанисти. И будисти станаха. Да се изправим и да се молим, ако няма. На фичето сина и стана будист, а те са християни. Да, на фичето сина е будист, а те са християни. Баща му е дякон в будист в Франциската църква. За Розалия и за Кристина. За Кристина и Розалия, трагедия, там милост Господи. Милост Исусе, милост Господи. За сестра Лиляна, Лиляна от младост, сестрата Лиляна от младост. Петрова. Лиляна. Петрова, да. Дето брат Христо се я предлага. Добре. Главата продължава да я боли. Ние преди се молихме за нея, главата я болеше, каза, че все още я боли. Още я боли. Нещо имала нарушено венозно кръвообращение и някакви петна се появявали по нея. И сега пък последно е, настинала ли е, грип ли е, какво е, но... А, да. Той брат Христо е предлагащ на това. Брат Христо, да се молим и за всички тия, които ви знаете, плюс Бакар, Елена, Детелко, Слав, да се молим и също за децата на християните, Бог да ги благослови, сега минават през изпити, матури, някакви, не знам какви матури, малки матури, големи матури, аз не ги знам, да им даде Господ спокойствие, мир, мъдрост. Всяка майка, всеки баща иска детето му да преминат тия изпити, да върви напред. Но най-важно той е тия деца, да ги докосне Господ, да бъдат спасени душите им. Амин. Господи Исусе, стои пред Тебе, благодари ми Ти, че си и намерил. Благодари ми Ти, че си изпратил Божието Слово да дойде в България. Благодари ми Ти за братите Кирил и Методий, и за техните ученици, и за Ким и Тохрици, който е подготвил толкова много, от 3000 ми бяха ученици, а и другите ученици, за да може Божия народ да бъде просветен, да приеме Божието Слово и да стане християнска нация. Така през пет вековното робство успяхме да опазим вярата си. Но за съжаление, за много малък период Божия народ се обезвери.
Сега те молим да ни простиш каквото сме ти съгрешили с думи и мисли и дела. Ако сме се отклонили налево и надясно, бъди милостив към нас. Господи, помогни ни да оцелиме това, което си извършил за нас. Помогни ни често да си спомняме, че беше предаден от един твой ученик, че беше вързан, бит, плют, унижаваха те, питаха те по знак, който удари, биеха те с тръст, за да ти се подиграва, разкъсаха месата ти, като те заковаха на кръста и в страшна агония, и в страшни мъхвити, и стърка до край. Та всеки, който погледне на кръста, да намира спасение и проща на греховете. И затова сега те молиме, с твоето невидимо присъствие, с твоята кръв, която ние не виждаме, но вярваме и пораси и очисти. Очисти сърцата ни от всичко това, което е полекнало от този свят и от лукавия. Очисти, Господи, умовете ни, очисти душите ни, очисти духовете ни. Господи, да застанем пред Тебе осветени, очистени и сега те молим със силата на Божия Дух да дойдеш върху нас, души святи, в името на Исус. Алелуя! Да видиш от Тебето на главите ни, с пръстите на краката ни, да изгориш всяка болест и всяка немощ в нас. И те молим и изцелявай, и премахвай главоволия. Амин! Амин! Амин. И очите на стара Маргаритка и обидни с други болни очи и целини. Слава да бъде лимита ти и целявай уши. Уши цели, Господи, слуха на Панчо, мое слух и други приват на мое слух. Цели, Господи, слуха ни. За да можем да се чуваме, благодарим и ти. Слава Тебе. Молим и те. За тази сестра, която сестрата предложи от младост. Лили Петкова, Господи, помилвай я и цели я, не знай ми причината, но очисти тялото й. Погледни я на Твоя небесен сенън и премахни причината за нейното заболяване. Молим и Те за Бахар, за Елена и за Недялко. Господи, смили се за този човек Неделко и цели го. Премахни главоболието му. Молим и ти за Слав и Ангелина и за всички други ученици и помогни и вземат изпитите. Молим и ти за Адриана от Троян. Адриана, рак на костите и на костия мозък, Господи, смири се, невъзможно е за човеците, но за Тебе е възможно. Докосни се до тази жена и изцели я, Господи. Помилвай я, смири се за нея. Освободи от цигарите, ето изповядва, не може да се откаже от цигарите. Молим и Ти за Виктор, Господи, аз съм негов кръстник. Но малко съм се трудил за него, но благодаря Ти, че той вярва, благодаря Ти, че се моли, благодаря Ти, Господи, и за сестра му, и за съпругата му. Смири се над него, Господи, една след друга операция, ако има наследствена обремененост, молим Те да я покри със Твоята кръв. Ако има клетви, заклинания върху него, моля Те да бъдат сринат и унищожени. И Виктор да бъде изцелен за Твоя слава и за моя радост и за наша радост, Господи, помилвай ни. Молим Те за сестра Розалия и за Кристина и за всички ония, които са с такива проблеми. Господи, смамри ги тия бесове да напуснат телата им. Да бъдат освободени, Господи, защото е писано за Теб, че Ти като дойдеш те, пуснеш предниците на свобода, освободителю на духовните роби. Молим Ти за Криси, молим Ти за другата Кристина,
Молим те за Емилия, молим те за другите, които имат проблеми. Молим те за всички, които имат духовни проблеми. Развържи ги, освободи ги, изцели ги. Молим те, изцелявай, премахвай души святи. Проблеми. Дихателната система в сърдечната област, изцелявай сърца. Изцелявай черни болести. Изцелявай жлъчки. Изцелявай кръвоносна система. Изцелявай простати. Изцелявай генитали. Изцелявай кости. Изцелявай стави. Изцелявай сухожилия, мускули. Молим те, Господи, за тия, които ги няма между нас. Бъди с тях, там където са. Молим те за Норчето и целия съвършено, не и майка. Помилвай ги, Господи. Молим те, Исус и Сине да видим с сестра Здравка. И цели гръбначния стол. И други сестри, които не могат да идват между нас, там където са по домовете, посети ги, Господи, сега. Допусти ги, Господи, и цели ги, слава да бъде името ти. Милост, Господи, за Гергана в Германия и бедни дечица, Илия и Мария. Господи, ти си заставник и достойник на вдовиците и баща на сираците. Смири си за тия сираци, смири си за този дом, благослови този дом, помогни Господи да свържат с верни християни да влезат в твоето мало стадо. Господи, помилвай ни, милост, Господи, за Виолета и цели щитовидната звезда, и цели другата Виолета и освободи от наркоманията. Милост за Владо, милост за Любомила, милост за други като тях, които имат проблеми, развържи ги, освободи ги от проблемите. Господи, помилвай ги. Сине Давидов, смили си за тия, които са вързани в дух на алкохол, дух на хазар, дух на никотин, на тютюнопушене, развържи ги, освободи ги, пусти ги на свобода. Господи, помилвай ги, молим те на Юлий за дядо и цели очите му, а и него му твърди укрепи във вярата. Молим те за Травили, цели, гърбаки, кръстай, премахни болките в гърба и помилвай, Господи, и благослови Исусе. Молим те за всички Твои люди. Нека Твоята мощна десница да види от глава на глава, от сърце на сърце и ни подари здраве, сили и изцеление. Благослови, освети домовете ни, благослови нашите близки, роднини, приятели, врагове. Помилвай ги, Господи, тези, които споменах тук, помилвай ги. Молим ти за Владимиров, доведи го до спасително покаяние, спаси целия му дом. Слава да бъде името ти, за брат Христо и неговите родини. За брат Панчо, неговите дом. Благодаря ти. Малката бойка, за Ели, благослови и помилвай ги. Господи, благослови ги. За Деян, Господи, пази го. Да не се отмоли да се държи здраво за Тебе. Алелуя. Продължавай да го ръководиш с ясни видения, откровения. Помогавай също така да бъде буден и трезвен, да се пази от греха. Да, Господи. Ти разплитай живота му, ти поводи по вечния път, по тесния път. И пази и Иво благослови, и майка му благослови, и всеки един от нас или пази да ми се отклоняваме нито наляво, нито на дясно. И те молим сега, Господи, за България. Да, опази България от катастрофални наводнения, от катастрофални земетресения. Опази България от война. Амин. Опази България от природни бедствия, да, вътрешни между особици, да започват да се избиват едни други. Господи, молим те, пази
и тия, които пътуват по пътищата, остават катастрофи, молят и да няма смъртни случаи. Благодарим и ти за вчерашния случай. Пострадали са 12 или 14 души, но няма нито един починал. Няма смъртни случаи. Благодарим и ти. Да, Господи. Пазени по пътищата, пазени в работата, пазени когато пътуваме, пазени когато работиме. Моля те, пази своите чада, където и да сме. И сега всички заедно желаем да ти се помолим с молитвата, с която ти се молим и като се молим да казваме. Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въведе в изкушение, но и избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Съдържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Синът Божий, единородният, който е роден от Отца, преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, не сътворен, един същен с Отца, и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Руса Святаго и Дева Мария и стана човек и бе разнан за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според писанията и се възнесе на небесата и седи от дяволска мълда и пак ще дойде со слава да съди живи и мъртви и царството му не ще има край и Духа Света Господа животворящия който от Отца изхожда и когото се покланяме и благославяме на равно с Отца и Сина и който е говорил чрез пророците в една свята вселенска съборостовския мутърската и споглядваме на обращение за оброщаване на греховете, чакаме възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. При първата молитва имаше едно видение, един голям хеликоптер се издигаше над много високи върхове, такива така планина като Хималайте, с много високи върхове, но той успяваше да се дигне над върховете. За изцеление на различни видове болести, този стих ми дойде: искайте и ще ви се даде, търсете и ще намерите, хлопайте и ще ви се отвори, защото който иска получава, който търси намира и който хлопа ще му се отвори. По отношение на това силно главоболие, за което става въпрос, доколкото знам, е възможно да има някакъв вид демонично нападение, а от физическа гледна точка, това е възможно да е силно подкиселяване на организма. И тези киселини дразнят нервната система и се получава главоболие, но по-скоро е демонично натоварване. За нора, значи виждам един малък моторен самолет, който се опитва да набере височина, обаче нещо не успява. Но се надявам да се издигне. Освен това... Да се издига ли
Тръгва да излита, обаче не може така. Няма сила да набере височина. Няма сила да набере достатъчно височина до края на пистата, за да се дигне във въздух. Ами трябва да се увеличат молитвите. Самите те, самите ние трябва да се молим. Ние се молим и за тях. Ама всички, и Владо, и другите, и Любомила, трябва и самите те да натиснат. Повече да викат към Бога. Освен това, виждам така едно малко стадо и един... Самия аз съм в стадото и виждам пастира. Ми се дава, че трябва да се среща с хора, с християни, да идва в църквата. Не знам каква е причината да не идва, но... Не преставайте да се събирате, както някои имат обичая да се събират. Ето тук няма да споменавам имена, се казва, като мине грипа и ще дойдеме. Грипа ще мине, ще дойде друг, идват болести, всякакви. Ако чакате да минат болестите, няма да минат. По-скоро ще се изцелите тук в църквата, отколкото вкъщи. Страха е от дявола. Преди COVID, нали, това онова, обаче който устоя, спечели. Много хора, които не идваха на църква, си заминаха. И още едно видение за Нора. Двама воини, тежко въоръжени, се дуелират с мечове. Борбата е жестока. Има и едно, още едно видение, но ще го кажа само на брат Петър. За Нора специално. Така, за онази сестра, която е с рак на костите и на костния мозък. От Троян. Значи, изповед, пост и молитва като изповедта е по мирния договор. Защото ако е рак, то е ясно, няма друг начин да се изцели. И не случи това. А в началото на молитвата, да, както бяхме изправени, влезе Исус Христос и започна да се здрависва с хората. Да ни поздравява. Поздравяване, че сме дошли на църква. Да. И не се притесняваме, че в църквата има икони. И така, завършваме. Аз си жена, която с гръбначни стопки и мозък. Една жила, която има черна нишка отдолу догоре и като жилките на лист, все едно половината от листа, така също черни нишки вървят съвсем равномерно, през еднакво разстояние. А това за кое? За рака на гръбначния стълб. Абе, ще се моли ли за тази жилица? От Троян. Господи, слава да бъде името ти и благодарим ти, че имаме тая възможност да събираме Твоето име. Сега се молим за тия, които не сме ги споменали, ти да ги помилваш, да ги благословиш, които са могли да дойдат на това събрание, но не са дошли. Намерили се и друга работа, за да могат да чуят и молим те да опазиш брат Деян, защото ще се яват, сигурен съм. Амин. Противници, които ще се опитат да заглушат този глас, но ние те молим него да го пазиш чист. Алилуя. Да го пазиш от греха. Да го пазиш да не се отклади налево и надясно. Да, Господи. Да го пазиш да не изговори от себе си думи. Да говори това, което вижда, това, което чува. Пази ни, Господи, за да не съгрешаваме пред Тебе и да не се изпъваме да, от виденията и откровенията, но те да ни бъдат видели на пътеките ни, за да можем да се събудиме, да се стреснеме и да се отстраниме от всичко, което ни влачи към греха и кибел. Молим те отново и отново за България. Пази България от война. Амин. И допускай да знаем и тия милитаристични кръгове по света, какви планове имат. Но едно те молим, пази България от война, от бедствия,
Радини Господи, ради с нас и сега благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общените ръководство на Святия Божий Дух, да бъдат с всички нас. Амин. С домовете ни. Алилуя. С чадата ви. Амин. С родовете ни. Да, Господи. С църквата на Господ Исус Христос на това място. Амин. В град София. Слава Тебе, Господи. В цяла България. Амин.